Този клип е предназначен само за хора с бързи коли, защото ще покажаме нещо сходно с M5. Здравейте, приятели, аз съм Веско и днес ще ви покажа един джогър, от който има произведени по-малко 60 000 бройки в целия свят. А това са единствените в България и те са при нас. Да, точно така, това са те. Jordan 1 High, колаборация с Union в разцветка Chicago Shadow. Най-вероятно никой от вас не знае защо се казва така тази разцветка, но все пак ако се намери някой да напише долу в коментарите. Сега ще ви образувам малко. Името на тази разцветка произхожда от това, че в нея са комбинирани две от най-легендарните разцветки на Jordan 11, именно Chicago и Shadow. За тази обувка са използвани изключително висок клас материали и начин на изработка. Аз мога да направя сравнение само с високия Travis, който имаме, а който не е гледал ревюто, може да го намери в профила ни. Използван е и черен велур, дори лошо да го третирате с времето, никога няма да загуби своя чак. Обувката има страшно много детайли. Идентичен так, който е направен специално за колаборацията на Union и Jordan. Union е LA так, който се намира под традиционното лого на Jordan, но тук е много по-голямо специално за колаборацията. Езикът от своя страна няма как да остане незабелязан заради неговия дизайн. Също така обувките идват с 3 чифта връзки. Ако ти се здобиеш с тези обувки, с кой цвят от 3 връзки ти би ги носил, напиши долу в коментарите. Обувките също така имат и спешъл бокс, само докато видиш кутията им вече си чал. Не дей забравяй, че това е единствен чит в цяла България и можеш да го намериш само на едно място, а именно streetdogclub.bg.